Особено съм доволен, че тристранният център, който е разположен на Капитан Андреево, можахме да видим как функционира сътрудничеството между гръцки, български и турски гранични служители. Визитата съвпадна също така и с задържането на особено опасен член на ислямска държава, високопоставен тук в България, който беше разкрит също от нашите гранични служители, използвайки фалшив паспорт. В него са намерени 5 документа за самоличност, един от който е европейски, между прочим. И благодарение на базата Евродак, лицевото разпознаване, ние успяхме да установим, че това е марокански гражданин, който е член на ислямска държава и представлява опасност както за националната сигурност на България, така и за сигурността в целия Европейски съюз. По въпроса за правата на човека не установихме тежки нарушения на правата от страна на българските компетентни органи. Получихме информация обаче за подобни нарушения от някои неправителствени организации. Това не е информация от първоисточника. Ние самите не се сблъскахме с подобни случаи на нарушения на правата на човека. Главната цел на тази мисия бе да се уверим в положителната и важна роля на сътрудничеството между България и Frontex.